Това е някаква шега ли е? Отварям 20 подаръка до Коледа и сме на ден 10. Нека видим какво се крие в това пликче. Предполагам, че ще е някакъв ваучер или, не знам, някаква картичка с нещо. О, изглежда много сладичко. Но вижте колко е красива. Нека видим какво се крие в нея. А вие ме последвайте, за да видим утрешния подарък какъв ще е. Това е някаква шега ли е? Вижте какво пише. Подарък, вижда ли се? Подарък номер 11 е в склада. Ами хайде да ходим към склада. Отивам натам и си мисля, че уж сме ден 10, а тук пише номер 11. И си мисля, че нещо се е объркал. Но нищо, нека видим. Така, това е склада. Но не знам какво търсим. Да, не знам. Тия кашони са с тефтерите, така че не са. Тук какво има? Тук има някакви опаковки. Това са празни. Това... Омага! Това не знам какво е. О, да! Хора, май го открих. И е огромно и е за качалка! Мисля, че това ми е подаръка. И се вижда на картинката, че е стояща за качалка за дрехи. Аз много исках такава за спалнята, защото става хаос. Но в момента няма да я отварям. Направо ще прикача видео, като я сглобим. Много съм щастлива. Сглобихме за качалката и изглежда страхотно. Доста е висока, към 1,75-80 може би е. И нямам търпение да си я използваме.